Влюбен във вятъра е една сбъдната детска мечта, изграждана камък по камък в малкото селце Равадиново. Там сред полята се издига величествен замък, дело на Георги Тумпалов, който преди 20 години на това място с лопата чертае кръст на земята и върху този кръст е издигнат основния корпус на замъка. Замъка Влюбен във вятъра все още е незавършен, но вече впечатлява с огромните си мащаби и уникален дизайн. Замъкът в Равадиново се намира на 3 км от черноморския град Созопол. В изпълнението му ще откриете много стилове. Изграден като класически западноевропейски замък или пък от епохата на възраждането и романтизма. Оказва се, че магията на замъка се крие в неговия приказен стил. Уникалното на замъка е, че е точно това, тъй като замъци има в Европа много и по света, разбира се. И те са строени с години, участвали са цели династии, цели държави. Бих посочил, например, примера с замъка Ноншвайнщайн в Бавария, който е строен повече от 200 години. И той е предизвикал икономическа криза в Германия, в която е строен. Тук няма такова нещо. И точно в магията на осъществяването на детската мечта на едно дете от село, което е излязало с много малко село, дори с 2 различни чорапа е бил. Когато е отишъл сам да се търси щастието по света, е успял да построи този замък тук. Може би точно тук се крие магическата сила на замъка, която привлича, както виждате, хиляди туристи тук всеки ден от целия свят. Освен архитектурните особености на замъка, може да се насладите на растителността и животните, които го обитават. Приказният замък се простира върху площ от 20 декара, заобиколен е от езеро с лебеди, парк и параклис. Влюбен във вятъра е едно вдъхновение, идващо от природен феномен. На това място духа вятър само тогава, когато има слънце, а замъкът грее като второ слънце. Той е построен от мраморизиран варовик, който е много здрав камък. От него са строени едни от най-известните сгради в света, като например Нотр-Дам в Париж и наклонената кула в Пиза. Архитектурата и природата правят замъка подходящ за декор на видеоклипове, сватби и кръщенета. Туристите също са впечатлени точно от това и споделят, че сякаш са попаднали в приказките. Здравейте! За първи път ли сте в замъка? Да, я здесь первый раз, мне очень нравится. Кажется, что попала в сказку. Впечатления неимоверные. Думаю, что каждый год буду сюда приезжать и расскажу своим близким, родным, всем об этом прекрасном, чудесном месте. Спасибо! Какво ще привлича гостите на замъка? Освен, че той самият е една голяма атракция, тук се предлагат много забавления, като логически игри, ловци на духове, риболов или художествена фотосесия, посещение на конна база или огромна галерия. В допълнение към емоционалните преживявания, които обещават от замъка, Влюбен във вятъра стартира инициативата Преписна история славяно-българска, която ще бъде дарена на българската църква в Одрин. Не случайно замъкът е първенец сред атракциите не само в България, но и в Европа. В международния конкурс за архитектурен дизайн на туристически атракциони, проведен в Италия, замъкът е обявен за архитектурно чудо, като печели и първо и второ място от 18 000 проекта. Освен това, от Европейската комисия по туризъм в Брюксел класират замъка в топ 5 на замъците в Европа. Каня всички, които имат възможност да посетят замъка, които са по българско Черноморие, които искат да изкарат един незабравим и приятен ден, да заповядат при нас.